Добро утро от село Владая. Часът е 10. И ще се бяга днеска 11 км по стъпките на Алеко с приятели. Групичка сме от няколко хора. Надяваме се да е хубаво времето и да не навали много дъжд, защото прогнозите са такива за днес. Ама ще видим. За сега времето е що годе. Доста топличко между другото и приятно, ама нагоре ще видим какво ще е. И отчувам към старт финала сега. Да чуем какво ще кажат. Малко ще позагрея останалите хора и се приготвяме за едно изкачване около 700 метра обща положителна денивелация. Нещо такова. Може би 700-800. И ето го и старт финала. По-голямата дистанция мисля, че стартира по-раничко към 7,5, 8,5, нещо такова. Здравейте на всички! Много се радвам, че имаме такъв прекрасен повод да се съберем и да направим... Нашата дистанция почва 10,5. Ого, ето го старт финала. България спита на Израел на място, който... Банана е тук. Облаките са вързани, почти затегнати на максимум. И ще се бяга да видим колко сили имам. Че още не се чувствам чак толкова енергичен. Айде теб да те има на камера. Първо състезание за мен. Аз веднага давам интервю ми, да. Честно казано, да. Ама вие ще ме носите. Ще те носим. Сега ще видим дали ще те носим. Не се знае. Щейки взели се? Добре. Аз не ги взех, защото... Този гости за 11 км. Няма смисъл. Ай, сега вие тук. Намерихме най-важното място, туалетната. Че от Пловдив до София малко не се издържа вече. Ултрамаратонци, значи, а? Само на теория. И по едно време всеки път, като ходих на черни злот, нали сега да 10 минутки. Кучица, иди здравей, бе, душица. Иди здравей. Една минутка. Уж. На финала ще стъпчим! 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Старт! Айде успей! Къде бяхме, бе? Слънчогледи? Светулки! Майката на финансово Италия. Айде, давай! Тя ще ни снима! Само да не минем през някой малко... Тук не дей дава газ, да. Тук наклона започва още от началото, така че за никъде не се бърза. Аз малко влизаме на гора. Виж перфектно, аз кажа, че ще има слънце. Те ще чака да Как? го менят. Слънцето ли да го... Не бе, това е слънце.
Слънцето да отменят. Шест 35. Ето маркировка. За екстремистите оттам. Аз си кажа, че се хлъзгат те. Обувки, да. Водата много мърда. Пак 187 пулс. Аз става така. Ужас. Да. Моят отбор се хвърчи. Аз се вървя. Това не е реално 190 пулс още в началото. Дясно. Ти тръгваш само на бягане нагоре. То 94 пулс. Аз ще снимам. Красота. Много е красиво. Моят кораф отбор ме изостави.
До после. Опа! То не знам колко е бягане това нещо. То е само вървен нагоре. Поне за мен. Не падам под 190 пулс. Страшно е. Това е някакъв ужас. Не е нормално това. Въобще не съм се оправил да помрънкам за вируса. $185, 189 в момента. Почти втори километър. И обрах пайжените на Витоша. Ай, до после. Реших го. Няма да мрънкам повече. С нощ е валяло, днеска не знам дали е валяло, но мокричко. Ще видим как ще надолу после. Да внимаваме да не се изсипим пак. Аз се вървя. Ляшката. Победоносно. Стичат ми се капки пот от всякъде. Изхвърлям яко токсини още. Камък. Да видим дали ще преминем. Мисля, че се преминава по едно време през прословутите морени, които не са морени, реално. А са просто една каменна река. Морени. Сещам се само за вафли морени аз в момента. Да. Как да не се затичам сега? Аз мога да се затичам, обаче пулса ще ми заиграе. Много лошо ще. Так малко съм се успокоил. Почивче са така. После надолу, стига да не е много мизерно и кално, защото не съм го минал това трасе. Ще си хвърча колкото мога, разбира се. Много яка рекичка. Поточи. 3 километър. Аз продължавам да се вървя. Издумках се едно гелче сега. Да си имам енергия. Не, че нямам. Между другото енергия имам. Обаче пулса не ми позволява да тичам нагоре. Дори и лекичко. Защото сега както вървя, съм долу-горе около 185. Обаче тръгна ли дори и лекичко да тичам и ставам на 195. И заради това си вървя. Иначе имам сили в момента в краката за нагоре, ама... Добър ден! Красота иначе, много е приятно тук. Но това за мен е конкретно. Не може да се тича нагоре. То се върви. И така. До после. 4 километър. Малко да поснимам пак. Движа се. Тук там потичам лекичко. Но предимно се вървя.
пункта трябва да е някъде на 5-6 км. Аз даже не знам. Мисля, защото да не се задържам, направо минаваме, заминавам. Имам си електролит, имам си вода. Ляво. Ох, нещо малко обаче ме боли. Казах, че нямам рънка, обаче. Левия глезен пак ме наблюдава. Доктор Таралов, ще те посетя скоро. Байерче, спирам. Айде. Да поснимам малко от тук, защото е много красиво. Тъмничко и не знам дали се вижда хубаво, но много е готино. Красива Витоша. Софиянци с привилегии. Айде. Заваля. За Руся по-скоро. Натам е трасето, иначе там има водичка и бананчета, храна, нещо. Не, продължавай смело, Алекс. Ай, се отбия да вия моите хора да ръси тук. На почивка. Какво правите? Ви да не бягахте до тук? Не съм ходил. Значи не чакате екипа. Ма ние знаеш колко пъти спирахме нещо, не можахме въобще да те видим. Гледахме. Аз не мога да вървя бързо нагоре. Сега надолу е работа. Надолу, сега надолу. Вали. Кой километър си? 6,5. Много висок пулс. Ляво. Пушка си. 193. Перфектни са, така се почувам. О!
Кия дъжд. Ого. 9 км. Постоянно спирам да го оправям този пулс. Време се засилвам надолу. Сега. Например, тук ще побягам мъничко, ама веднага скача и аз намалям. Не мога да се отпусна хубаво надолу. Айде, до към финала някъде, то останаха към 2 км. Пиш! 11,300. Още малко, 400 метра някъде до финала. Продължава да се руси. Айде, финалчето. Медали няма ли тук? Тук няма. Има и За какво бягай, бе? Айде, браво! Има и рям тук. Вие вече се черпите. Ето, току-що го взех. Рям с водка много бе. Да Да се снимаме. Здраве. Не казах чао на зрителите. Много добре беше, между другото. Готино е. Нагоре има само изкачване, нали? То може да се види от трасето, от трака. После надолу даваш газ колкото можеш. Ама е много готино самото трасе. Тук там някой друг корен, че това е нова, като са мокри. Трябва да се внимава малко, ама общо взето даваш газ яко надолу. И беше супер. Друга седмица надявам се пръста да ми се оправя от падането. Да направя и едно каране в планината. Най-малката дистанция. 15 км. Да пробвам как е. И така. Целият Вироводал отивам да се привличам и газ към Пловдив. Чао!